Абе, бат Боби, ние кое видео снимаме в момента? Е, не е ли това за фитнес? Не, ни трябваше за лайфа да снимаме. Приятели, ние сме маскота Evitrax. Това е част от нашия Live Performance Mix. Ще може да го видите на нашото чисто ново парти дискотек. Още инфо във видеото отдолу. Очаквайте ни скоро във вашия град. Чао от нас!